че оплакванията започнаха с леко напучване. След какъв период от време видяхте подобрение? Какъв месец, за колко време, като почахме Артоплюса? А до 3 дни. Значи до 3 дни някъде. О, това е много бързо. Много бързо. И от тока веднага падна от кръка и започна да си ходи кучето. Супер. Леко, леко накучва. Дано да е по-продължително. Ами надявам се и аз да се задържи този ефект. Нали, съответно, тя добавката може да се приема и постоянно. Защото и доста стопани споделят, нали, че когато я спрат, отново се възвръщат, да, симптомите и се влошава състоянието. Ами аз така мисля да направя сега 3 по 90 да ги пробваме. Да ми кажете какви са ви впечатленията от добавката, има ли подобрение, какво е било? Да, да, о, да, значи много добре го обезболява, просто кучето си, той си е труден, трудно вече става и се движи, но сравнение с преди е много по-добре, изкачва стълби, движи си из целия двор, преди само лежеш и ставаш да се храни. А какво е кученцето, като порода, възраст? Рекс е като вашето куче на рекламата, едно такова немска овчарка, кафява. То Рекс няма какво друго да е. Немска овчарка. Здравейте, аз съм доктор Симеон Маджаров и днес с вас ще направим още един експеримент, в който наживо ще се обадя на няколко човека, които са поръчали моята хранителна добавка за ставни проблеми при кучета Артур Плюс, за да споделят и да видим какви са техните впечатления и помага ли наистина добавката, така както пишат в коментарите във Facebook, оставят отзиви на нашия сайт и да видим дали наистина добавката работи. С нашата добавка какво забелязахте, след какъв период от време подейства? Ами може би втората седмица, то не знам, обезболява ли по някакъв начин тази добавка или просто... Защото пък не, нали, нямаше признаци, че го боли нещо, да скинти или нещо такова. Ами той със сигурност е изпитвал дискомфорт, да. Заради проблема, който има. Тя има противовъзпалителен ефект, да. Което, нали, само по себе си обезболява, когато намалява възпалението. И отделно, че подобрява самата функция на ставите, така да кажем, относно добавката. Какви са ви впечатленията? Има ли подобрение при вас? От колко време я използвате? Какво е било преди положението? Ами, някъде, може би, 3 седмици, или сега точно не мога да кажа, месец като че ли няма, но там някъде, да кажем, месец. Mm-hmm. Няма месец, се ползваме. Наскоро я бях поръчала. Възрази, разбирате колко е трудно, вече на 15 години да поддържаме животинката. Той едва ползеше, случвало се да сковава задницата изцяло, инжекции, други добавки сме давали. И сега в момента спряхме другите добавки, нали? И ползваме вашата. Така. Да ви кажа, на моменти като че ли, даже беше започнал да дига крака, нали, като чишка, да дига крака, което доста време не го беше правил. Пак има си някои моменти, нали, в които има спад, смисъл, по-така сковане, нали, други моменти пък много по-добре ходи, но като цяло поддържа се и ходи. Не е сковал задницата все още зимата, защото зимата ги прави той тия проблеми, нали, с възрастта. Може би в началото така не супер вау ефект. Тоест самия факт, нали, че зимата още в началото сте забелязали някаква промяна и подобрение? Да, имаше моменти, на които вдигаше крака, даже един път аз ви бях писала там един отзив, чрез почтата, нали, бях получила за обратна връзка, попълних, беше изкачил и стълбите даже, нали, което не го беше правил много време, като миналата зима беше сковал задницата, преди това също имаше такива моменти, дето направо ги влачеше задните крачета, но там вече с инжекция го правихме тогава, ни един път, и сега изкача стълбите. Преди да ви кажа, примерно, преди една седмица беше това. Mm-hmm. Ами това е да. Много хубав признак. Само, нали, не трябва да
прекалявате с физическата активност, нали, дори да му се тича и да иска да прави някакви по-дълги преходи, да. Не, беше, нали, проба, така да се каже. Колко време я давате, какви са... Ами, значи, тя добавката дойде при мен на 12 октомври. Де факто ние започнахме точно на 12 да я давам и на... Много бързо се изправи кучето, може би на 3-я, 4-я ден, нещо такова. А преди това какви са били оплакванията? Скованост в задните лапи, така при натиск, при допир не е пищяла от болка, но се виждаше, че има дискомфорт в задните лапи. Горе в тазобедрената става ли някъде? Ами да, да. Тя първите дни така почваш да сяда настрани и вече там на третия ден почна да лежи. Въобще не ставаше, даже и не ядеше. Той се е влошила... Бързо. Да, понеже ви ми казах, че това е хубаво да се дава в храната, ама направо отварях устата и го давах, защото тя не щеше и да еди. Може да се дава и с храната, може и отделно. Да, да. Доволна съм, защото той е на 11 години. Чихуахуа, малко, може би леко наднормено тегло и последната една години, когато урашно време, когато стане студено, той сковава. Буквално. И по-трудно ходи, кръчетата му тази се треперат. Сега тия неща, както пие добавката, наистина отшумяха. Има страхотно подобрение. Не знам, вярвам, че на това се дължи. Надявам се, де. Защото какво ли не сме пробвали. Но такъв осезаем ефект имаме само от това. От артроплюс. Аз купих три опаковки. Естествено, той като е мъничък, че има за доста време. Да. И реших, тъй като му го давам, той е малко злоят сутрин, ако трябва да еде, защото други проблеми, жлъчни и така нататък. И всяка сутрин му давам по една-две лъжици пастет и в този пастет му смесвам половин, една трета хапче. Да, спрях другото и веднага започнах с вашето хапче, за да видя какво ще стане. Да, да. Ние също препоръчваме, нали, да, като се... започва нашата добавка, да се спре всичко останало и да не се дава нищо, за да може хората да проследят фактически дали има ефект, защото има хора, които дават по 5 неща и после се чуят, нали, от кое точно е, кое да спрат. Онова го спряхме. Да. Имам още от опаковката, но не съм задавала и капчета. Просто исках да точно това да видя дали има ефект, иначе какво. Да. Само да купуваме и да си правим експерименти, не става. Еми да, да. Нещо като работи не се пипа. Да, има подобрения, започва по-стабилно да ходи. Значи той в момента свършва първата опаковка, която е за месец. И сега вече почва втората. Аз втората ми поръчка беше за три опаковки. А какво е кученцето? Да, мопс. Мопс. А можете ли да споделите какви са били оплакванията? Как е се отразила... Значи, самата добавка. В рамките, може би на половин година, почна да не може да пази равновесие с задните крака и вече в последния месец преди да поръчам добавката, не можеше да пази равновесие и залиташе, падаше по дупе и така. На каква възраст е кученцето? Ами на 10 години. Да. Преди това опитвали ли сте някакви други продукти, препарати, лекарства? Значи, да, някаква добавка на прах му бях поръчвала. В момента яде даже и такива гранули на елканува с пак за ставите. Му поръчвам, но нямаше ефект от тях. А той вече доста време ги ползва, може би от преди година и нещо. Полза, така да се каже, смисъл, държим се го с стаишката на гръбчето, такава тялостна, където да го хваща. Не го оставяме, нали, тия работи да ги върши, изцяло го хващаме, носим го, въобще да не скача от никъде, нали, разбрате ни, много се глежа, вече е много старичък, но беше изкачил стълбите, нали, самичък, смисъл, с наша полза на помощ държане, но ги беше изкачил с желание, искам да кажа, че нали, той като не може, спира и чака да го вземем, а пък в случая си ги скача.
Да, да. Еми, то животното общо взето най-добре си показва как вървят нещата, нали? Защото хората понякога си въобразяват някакви неща, че се влошава, че се подобрява. Животното няма как няма да излъже. Да кажа, да. Но и няма как да излъже, нали? Когато се вижда, че не е окей, то не е окей. Ако е по-добре, нали, то пак си показва. Да, вече просто възрастта ти казва думата, нали? Каквото и да е, няма как това нещо да го спираме. Но важното е да подобри състоянието или поне да го поддържа, нали? Да, да, преди точно. Преди това сме ползвали една друга добавка. Моля? На каква? На 12 години навърши ги през септември. Mm-hmm. Те немските овчарки са доста, така да кажем, засегнати от тия проблеми, защото си го имат генетично. Това нещо с дисплазията. А ефекта, кога сте го забелязали? След колко време? Много бързо го забелязахме, да ви кажа. Още на втората седмица го забелязахме. Много бързо. Аз бях малко скептична и към си бете за хора не могат да измислят за кучета, за животни, но ето. Те някои хора даже искат да я пият и ни звънят постоянно да питат дали могат и те да я взимат, като видят как се повлиява животното. Да, да. Много добре го обезболява, да, да. Супер. Много добре. Давайте я по-продължително време, защото много стопани споделят, нали, че когато я спрат, отново се връщат симптомите и положението се влошава. И при по-възрастни животни... Не, прекъсвали с изключение на някакви дни, когато просто чакаме новата доставка и един-два дни, примерно, не сме я давали. Иначе... Да, така няма проблем, да. Нали, някакви дни. Да. Да... Запасили се, сме се... Ще гледаме да поръчаме по-навреме. Старите самата, аз съм написала два пъти коментар, че коментарите хората са много доволни. Да, да. Ами аз затова звъня, нали... собственоръчно, така да кажем, за да сме сигурни, че всичко е окей наистина. Защото има и доста скептични хора, които не вярват. Не, не. И... Тоест, ние определено сме много доволни. Той сега ще ви е здрав, пазете се и благодаря за обаждането. Благодаря, всичко добро. Чао-чао. Всичко добро, чао-чао. Доктор Симеон Маджаров се обажда. Здравейте, докторе. Обаждам се относно нашата хранителна добавка, която използвате за кученца. Артро плюс, да. Ако можете, разподелите малко обратна връзка, какви са ви впечатленията от добавката? Сутринта получих втората пратка от 90-те хапчета. Mm-hmm. Първата беше 3 по 30, втората ми е до 90. Да. Какво е вашето кученце? Дангал. О, то е голямо. Дангал намерено. Изхвърлено в безобразно състояние беше, а с много тежка траста и кожа и кости. И прибрахме го вкъщи и огледаме сега в апартамента. Това, като чета много витамини, много минерали, просто прекрасно звучи лекарството, дето е вашето. Просто виждам ефекта вече. Да. Добре. Дано да е така, да се задържи така. Да. А млад иначе, на една година и 2-3 месеца някъде. О, аз това... Аз мислех, че е по-възрастен. О, не, млад съвсем. 7-8 месеца, доктора каза, 6-7 месеца.